Предимство ли е недостатък ли? Като има наемател и имотът се продава? За мен по-скоро е предимство. Като има наемател? Супер. Защо? Повечето хора търсят инвестиционно. За този тип имот имаш предвид. За такъв тип имоти, Да. особено студентски град, нали? Повечето гледат инвестиционно. Предимство е, за да се знае, че има наемател и че той плаща хикс сума за наемна цена ли? Какво е предимството? Да, Това ли имаш предвид? повечето хора, които нали, като ми зънат на такъв тип имот, който е с наемател, общо взето това е първият въпрос, каква сума се плаща от наемателя. Супер. Обаче мен пък ми прави друго впечатление. Повечето наематели, айде не повечето, но голяма част са 2-3 години, даже има и повече живеят в имота. И найма не се е пипал от както са наети. Всеки ми казва, ами той плаща вика 800 лева, но може да му се вземе 1000 примерно, защото е от преди 3 години и найма не се е коригирал. В този случай предимство ли е? Тоест от среща на купувача как би го приел? Според мен не мога да кажа, че е предимство или недостатък. Даже според мен си е недостатък от гледна точка на това, ако не поддържа имота и не е в търговски вид. Защото с личните вещи, като е по-натрупано, изглежда по различен начин имота. Като пространство. Сега вече като уют. Ще иска ли наемателя да ти съдейства за продажбата? Това ми се е случвало много рядко. Тоест той има ли изгода да той имот да се продаде по-скоро? Особено ако плаща по-нисък наем.